Здравейте хора, аз съм Шлети Ви и в този бърз клип, информационен клип, искам да ви съобщя, че вече съм партньор с Server Maker for MCP. Партнер ви Server Maker for MCP, както виждате в информацията на каналът ми вече. И да, ако не знаете какво е това приложение, защото съм сигурен, че повечето знаят, това е да си направите сървъри, сървър безплатно. Да, може да платите, ако искате допълнителни кредити, но в принцип... Ето го приложението безплатно от Google Play, казва се Server Maker for MCP, пак казвам. Така, нека го отворим и да видим как се прави сървър, какви плагини има, какви мапове има и с какво разполага самото приложение. Така, ето виждате, тук е моят сървър, който ще бъде пуснат тази вечер, така че може да дойдете на сървъра, но сега нека ви обясня как се прави сървъра. Ето го порта и IP-то са отгоре на двата реда и версията си я избирате от тук. Така че, да, избирате си версия, порта и IP-то ви ги генерира само. Ако искате да ги смените, ще трябва да платите кредити. Ето тук сървър name, си избирате името на сървъра. Тук OPS admin, задавате кой да е админ, какъв гейм мод да е, тип на картата и всякакви други неща. Но нека преминем към платените или към неплатените и към двете фьючерс или така се нарече, плагини и други работи. Така, ето тук задавате колко хора могат да влизат в сървъра. Колкото зададете, колкото повече хора влизат в сървъра, толкова повече кредити ви коства на ден. Например, за 5 човека 10 кредита. За 10 човека 27 кредита на ден. И така, нека минем към следващото. Тук, да, има whitelist, има register user login, така че като влезе някой да натисва register и тогава логин. Извинете, че се бъркам, просто много бързо говоря. Има want protection, spam protection, всичко може да разгледате сами, само като свалите приложението от Google Play, безплатно е, пак казвам. Така, нека видим платените плагини. Влизаме тук в Premium Futures и виждаме първо е Server Behavior. Економии, аз съм купил економията, това значи да имаш пари в сървъра. Тук има още доста готини настройки, които може да закупите за кредити. Така, за светът ви. Тук, нали, е Server Behavior. Тук е World Management, където се разправя за света. Безкрайен свят, мултисветове и други. Users, тук се дават ранговете, чат флитери, антиспам и други работи. Тук е Social и PvP, има Mobs, Items, Admin Maintenance, Random Fun. Това приложение е доста подобрено от преди и има доста нови функции, така че може да го свалите още сега, да си направите сървър, ако искате, или до вечера може да влезете в моя, както казах, IP и порт за моя сървър, после ще има в описанието, както и за приложението да си го изтеглите. Нека отидем тук на услуги. Тук също има професионални услуги, както пише Professional Service. Има да вземете собствено IP, ето тук се променя IP-то, порта, нотификейшените и други работи. Тук има мини-геймс. Може да си купите да имате Skywars, Factions, Hunger Games и други неща с замяна на кредити. И най-интересното, което беше добавено, е маповете. Map Market. Тук може да си купите някакъв идеален спаун за вашия сървър. Може да купите Adventure Map. Да, може да купите рандом, мини-геймс или survival мапове. Така че това лично на мен най-много ми харесва. И това ще бъде всичко от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така и искате да си направите сървър, просто изтегляйте приложението и си направите сървър. Напълно безплатно е почти, освен ако не искате допълните малко кредити. И пак казвам, IP и порт ще има за моя сървър долу в описанието. Той ще бъде пуснат тази вечер, така че се пригответе линковете, всички важни линкове за приложението и за моите нови партньори. Изключително съм хайп, ще има също долу в описанието. И това беше всичко за сега. Чао! See, I'm growing up, learning about how my mind works. Starting up the day, looking through my 49 shirts. This works, grab a towel, freshen up.